В Гърмен започна принудителното събаряне на поредните незаконни постройки в ромския квартал Кремиковци. Първите две от шесте набелязани за бутане днес къщи вече са паднали. Собственикът на една от тях е припаднал и е откаран с линейка в безсъзнание. Ирина Жерева следи акцията на място. Ирина, здравей! Добър ден от квартал Кремиковци. Вече 4 къщи от обявените 6 паднатаха. Можете да видите останките от едната от тях тук до мен. Иначе наистина собственика на една от къщите е припадна. Той си глътна езика и по спешност беше откаран с линейка в болницата. Какво е състоянието му в момента? Не знаем. Как се стигна обаче до падането на първите къщи? Вижте. По улиците сме, по улиците, как не ги е страм? Алла дай Господ да ги наказва. Господ да ги наказва, който го прави тоа нещо. Продължава подготовката за събарянето на останалите къщи. Както виждате, хората сами свалят керамините си, след което тук ще дойде багера. Най-вероятно проблема ще има с последната къща, която е изключително масивна, триетажна, а техниката, която е тук към този момент, едва ли ще е достатъчна да бъде тя съборена. Въпреки това, уверенията на властта са, че това днес ще се случи. Иначе, преди малко кметицата Минка Капитанова се наложи да бъде ескортирана от ромската махала, защото получи заплахи и беше направен опит да бъде подготвена. Да има саморазправа между нея и между ромите. Това е за сега от тук. Ние продължаваме да следим ситуацията и ще видим какво ще се случи по-късно през деня. Ирина Жерева, благодаря ти. Скандален видео.